неповторимо, нещо уникално. Само преди 6 дни живата легенда на Славия Георги Петков навърши 50 години. Изключителен вратар, носител на купата на страната с отбора на Славия, днес той ще бъде почетен от президента на белия клуб Венци Стефанов със специална фланелка, подписана от всички футболисти на футболен клуб Славия. Президента връчва специалната фланелка на Георги Иванов. 50 години от неговия рожден ден, да е жив и здрав, дълголетен, все така да дава пример и да служи като пример за младото поколение. Георги Петков и президента Венци Стефанов. Освен това, прес-директорът на Славия, господин Борислав Константинов, ще връчи също специален барелев на Георги Петков от името на клуба. А малките вратари, не толкова малки, от школата на Славия, всеки момент ще направят шпалир на Георги Петков. Валентин Димитров също връчва специална картина барелев, посветена на 50 годишнията на една от легендите на Славия, Георги Петков. Изключително енергия. Долу е сгодно. Викаш се тук. Не е гол. Oui, oui.